Коледа е тиха нощ, където раждат се безброй звезди. Коледа е свята нощ и ето, тихичко снегът вали. Коледа е, нека се помолим за изобилие и благодат. В нашия живот да има радост и нека този миг да бъде свят. По Коледа си спомняме, че доброто съществува и че то е в нас самите. По Коледа по-често казваме "Обичам те" на близките си и по-често им благодарим. Любовна история, музика Франсис Лей, оркестрация Антон Петров, солист Мери Начева. To tell the story of the great and life can be, the sweet life story that is further than the sea, the simple truth that all the life brings to me. Where do I start? Like is in the rain, it comes to pavement with a patent leather shine. He came into my life and made a living fine. He made a face to the empty word of night. He fills my heart. He fills my heart with very special ways, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love. And anywhere I go, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I'm going to knit until the stars are buried away, and I'll be there. It's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I'm going to knit him until the stars are miles away, and he'll be there. Всички обичаме красивата, емоционално наситена, звучна пиринска народна песен. За каквото и да се пее в тези песни, те отварят сърцата ни и ни покоряват завинаги. Със следващото изпълнение се надяваме да добавим и нашата искрица топлина към уюта на предстоящите коледни празници. Ще чуете "Море пиле", оркестрация за духов оркестър, капитан Ради Радев. Солист Гуна Иванова от представителният ансамбъл на въоръжените сили.
Добър вечер! Какво да си пожелаем? Нека Бог да ни благослови с една много мирна за цял свят настъпваща нова година. Нека да са ни много светли празниците, нека да са ни много благословени делниците. Обичам.